Ама аз се наках. По случай, че наближава Хелоуин, ще играя страшна игра на ютубъри. Като играта се казва Лънчи. Като тя е породена от продукта на KSI, Logan Paul и Mr. Beast. Чакайте, че го забравих. И това е страшна игра, направена по техният продукт. А преди да започнем, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Също така тази вечер съм на живо от 18.00, където ще гледаме къщата на инфлуенсерите. След това ще цъкаме, а до вечера ще има втори лайв, където ще гледаме Big Brother. Така че очаквам ви в стрима, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Хайде да видим какво се случва сега. That's a wrap on production for today. See you again tomorrow to do it all over again, again and again. Окей. Трябва да хапна нещо. Мога да съм... Какво имаме тук? Аха, най-вероятно трябва да поставя липсващите части. Ами, да започваме продукцията. What? Добре. Ето я. Първата част малко месце. Айде. Бъгна нещо. Супер! Трябва да търся съставките и да ги поставя мръчно. What? Добре. Малко е плашеща обстановката, но все пак се води и страшна игра. Хайде да видим кое ще му е страшното. Аз се обзалагам, че няма нещо, което да може да ме стресне толкова много. Вие как мислите? Проблема е, че аз дори не знам какви съставки търся. Нещо със сирене беше май. Не, влязох тук и не мога да изляза сега. Чудесно. Чудесно! Прецаках играта. Хората не са предвидели, че някой може да бъде толкова прост, че да скочи тук долу. А ето бе, трябваше да се изгася фенера. Предвидели са го явно. Ето, тук няма нищо. Всичко е изядено. Да видим как може да задействаме това нещо. Тук е заключено. А, ама така няма да се разберем. А, ето тук има нещо. Как мога да го взема? Ето, готово. Добре. И... го прехвърнем от другата страна. Окей. Катерим се. Взимам го това и го качвам горе. Само че... то къде стои? Ето тук. Така. Готово. Non-processed cheese accepted. Приятно, супер. Моля! Трябва да намеря сега енергийна напитка. Къркори ми стомахчето. Изобщо не ми се ходи на там, за да търся една енергийна напитка! What? Тази врата се опита да му утрепе. Добре. Виждам кръв. Това не ми харесва. Оле де боже. Така, много голяма лудница. Е, цял стек. Ама... нищо не виждам. Аз мога да го ритам. Добре, а насам какво има? Хубаво ли е да разбирам какво има насам? Моля!
Може ли да си ходя? Ето, взимаме този стек с Prime. Нещо иска да ме оближе. Аре да си ходим! Аре да си ходим! Отворете ми! Моля ви се! Вой, къде го изстрелях? Моля ви се, искам да си ходя! Гад да имам, дори не мога да се кача тук! Това не ми харесва. Нещо ще ми прави лиз-близ. Ама аз не искам лиз-близ. Ленка, гледай ся! Малко светлина няма ли как да има? Ето го! Добре. А, ти май не ме виждаш съвсем. Мале, феновете на Мистър Бийс са лоши хора. Какво искат да ми причинят? Чакайте, че няма как да се насочат директно на там. Ще вземе да ме види. Аре, разкали се, бе. Ето насам. Така. Доближаваме се бавно. И сега? Това е било бейт. Пътят не е насам. Тъмо се не види. Лошо. Идвам насам. Абе, сетих се, бе! Ще използвам това нещо, за да го... Май, трябва да си направя сам пътя. Добре. Значи да се върнем. Клекни, бе! Падна! Ай. Така. Това издава много силен шум. Това издава много силен шум! Ох! Подхлъзнах се на... Добре, сега поне ме върна да си взема тия бутилки. Ама... Аз сега що не се чува? Аз не виждам нищо. Давай, давай! Поне не ме кара да правя всичко от начало. Така. Звяр! Те те съсипи, обещавам ти. А. Мога ли да питам това защо е толкова бъгнато? И е само това. Озлобих го. Предпочитам пак Red Bull. Да ти е гадно. Аре, разкарай се. Ах, чебурашката. Аз назад не съм видял какво има. Чайте да огледам. Да, има още такива. Тук и да се скрия, сигурно ще ми изяде.
Тя. Ето го. Ама... В този мрак ми е много трудно. Беги нагоре, беги нагоре. Така. Ей, сега си брал лайката. Това отгоре. Пропалникът тук. И ние сме горе. Само че за нагоре. Ще ми трябва още едно. Не! Толкова съм близо и толкова далече до времено. Само че аз съм Спайдърмен. Бях Спайдърмен. Вече не съм. О, не. Ай да разкари се, бе. Шебек. Защо? Мале, той има още 15 000 такива. И аз точно най-бъгнатото трябваше да взема. Така, ръшвам. Добре, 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 добре. Така. Оставям го тук. Майко мила! Мисля, че това е единственият бъгнат проб в цялата игра и аз точно него докопах. Сега дали обаче това ще ми стигне, за да се кача тук горе? Добре, стигна ми! Добре, вратата е... отворена, ама... къде отиде Скуби-Ду? И що свети на там? Аре де! Добре, взех го! Мисля, че минах. Да! Минах отсреща. А на там какво има? Да не би пътят ми сега да е на там. Чайте само да го гледам. Не, той се деспауна. Аз го убих. Добре, супер. Ами... сега ще трябва да... карам в тъмнината. Как да го накарам? Защо не мога да нося по два предмета в ръка? Оф. А, мога бе. Въй. Чак сега се усетих. Това е много голямо, това е много голямо. Така, преминаваме насам, преминаваме. Палянка. И... какво не е наред сега? Какво не е наред сега? Какъв беше този звук? Бъй, това не ми харесва. Майко мила. Добре. Енергийната напитка, ето тук. Айде! Разбира се. Оу. Сега сме на бисквитката. Гладно е коремчето, гладно е. Е, сега ще го нахраним. Ето на там сме. Моля ти се, не ме убивай веднага. Каквото и да си. О, не. Мисля, че ще има джъмпскер. Ехо! Ало? Ало? Майко мила. Здравей. Мале колко много бисквитки. Заключено. Някъде съм изтървал карта. А ето я. Тя е като цвета на бисквитките. Добре. Кат мръсна малка. Тук почнах да лая чак. Сега. Ам...
Още карти ми трябват. Трябва доста да се поразровя. Това някакъв код ли? Много ми свети фенера, бе. Да! 4312 май пише. Да, 4312, окей. Това е заключено. Гардероб, който не мога да използвам. О, what? 4312, добре, още един път. Само че това няма къде да го въведа в момента. Трябва да открия къде. Ехо? Някакъв сейф евентуално? Туалетните са заключени, ама аз се наках. Ох, къде ям? А, аз се отвори пък. Ето тук. 43, 12. Бум! Па! Аз ще те оплаша този път, не ти мене. Разбрали? Тук малко ще трябва да лазя сега. Ало? Ало? Никой не вдига, братче. Енер! Ще ми да се скрия. Ми аз съм скрит, ама той е огромен шоколад, дали няма да иска да ме изяде. Точно това искам. Майко, къв е побъркан. Как да му се измъкна сега? Ох. Надявам се под шкафовете да не ме вижда. Остава, братан. Пах ти, лудия тип! Е, аз сега на къде трябва да отида? Това е някакъв човек. Ей! Аз съм скамнат. Добре, не е толкова труден. Проблемът е мястото, на което трябва да отида. Ох, ей, сега ще му скоча. Моу, Джоу, Джоу, Джоу! Много лесно ме вижда, много лесно ме вижда. Аз тук търся картата най-вероятно! Ей, пича! Тича като някаква планинска коза. Някакъв мега бърз е. Ето я картата. What the fuck? Братлето ме срита! По-бърз съм от тебе. Мале, някак си успях да изляза. Добре. Лягай, бълък. Еми, туйто. Мисля, че вече. Всичко е готово, ама ви май не е така. Штрак. Що ми пляска? Братле, какво искаш? Стой мъртъв там и това е. Абе. Той няма ли как да го завъртя, бе? Бах, ти кадния шоколад. Обаче... Обаче ще го изям. Толкото и гаден да е. Така. Еми, мисля, че съм готов със своята мисия. Treatables accepted. Lunchy meal complete. Enjoy your meal packed full of nutrients and be sure to tell all your friends. Brought to you by your favorite creators.
Разбира се. О, благодаря. Ха, хайде да го изядем. Въй, как огладнях. Кво стана? Край. LOL, we're just kidding. Get up, it's a joke. Уау! Беше шега и накрая се показа ново чудовище. Ами, надяваме се играта да има продължение, нещо втора част. Беше мини игра, която лично на мен ми хареса. По принцип трябваше да стигам на House Flipper. Обаче, тъй като поради някаква причина хелоуинското DLC при мен не работеше, нямаше как. С вас ще се видим до вечера на лайфа. Започваме в 18:00. А вие не забравяйте да се абонирате, да харесате това видео и да се абонирате, ако сте нови в канала. А, два пъти ли го повторих, един път ли го казах, не знам, главата вече ми бъгна. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!